Не го дърпайте, не сега пак ще го скъсате и после пак ще кажеш, Милен, моля да го оправиш. Сигурно мога. Владо, на какво сме се хванали на бас? После ще разберете като видите с кутията. С Влади Банчев сме се хванали на бас. Кой ще направи повече обръщания за 2 минути с 60 кг на блога и Buster Crossfire. Пак бе. Crossfire след това. Стига си игра. А? Стига си игра. Не си игра. Стигам ви по време на загрявката и ви интервюирам. Какво мислиш по въпроса? Кой ще спечели? А? Това е ясно. Кой ще бие? Това е интересно, защото и той каза също. Виж са, той е много як, с 20 кг над мене. Ама има техника. Аз залагам в това. Ще ги правя с крика, той ще ги правя с лице. И ще се измър по-бързо. Предстои разбираме кой какво казва и кой какво ще направи. Три, две, едно, старт! Три, две, едно.